днес ще разказвам страшни истории за извънземни. И днес искам да ви кажа, не се ядосвайте, че сте пути. Да, знам. И почваме. Всъщност няма да казвам страшни клипове. Ще снимам тази игра. Ще снимам тази игра, как играя. Мене изпускаме. Гръмна. И сега гръмче. Добре, готово, победих. Play again. Нека сега да видим. Jump! Ще играя нещо друго. Нещо друго. Меню. Ще играем това. Кото сте на дискове! Let me see now, bitches! Нека сега да видим. Скачай! Не, за малко. Много ли се добър? Да. Кой пита? Светло. Да, здрасти, Светло. А ти мечка ли си? Не. А, добре. Не знам, че си с Светлината мечка. Не! О, готово. Добре. Сей, хайду кака. Аз не съм направил клип, гледай. И ти не правиш клипове за това. Правил съм. Аз продължавам да правя. Отрепах го. Мога да стреля всичко така. Това става като се не другирай. Другирана путка, другирана принцеска. Другирана принцеска. Добре. Какъв филм бе? Айде цъкаме на телефона, тук гледаме филми, тук се ебем. Светле, то започна още повече. Кенди бандит. Стоп, пак ли започна да вали? Коста тука бе. Па! Па! Иха! Ела да гледаме играта. Гледайте филма на Давид. Да, той ще пуска филм. Кунг фу панда ще гледа. Ще пуска Grand Theft Auto Sex Liberty City. Вау! Ще е рекорд. Мисли малко по-сериално. Да, давай. Не само да оцелиш някакви чудовище. Това е моят телефон и снимам клип, ако не виждаш. Виж, това тук е за снимане. И в момента снима. 3 минути и 57 секунди, нов рекорд. Ще игра малко на това. Тун-тун-тун-тун-тун. Тук, за съжаление, няма магазин. С приложение, което ти е завързано за телефона. Как ти е завързано? Ми не знам, май, че не мога да го изтриеш. Не може. Аз нямам такова. Може да се изтрие. Не, там ще се чудува. Папи, бе, ти не може да се изтрие. Аз не трябва да се изтрие. Не, ще игра на футбол. Тук не съм правил никакъв. Ще игра на футбол. А да тъпка на пет. Тук е по-яко. Стопки се. Да, ама не само това. Ох! Е, трябваше да скоча. Тук са бизнес в други държави.
И тук вместо да ти правят дун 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 дун, правят така ту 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 ту. Оле! Woo!